стигаме далече. С проектите на оперативна програма «Транспорт и транспортна инфраструктура 2014-2020», финансирана от Европейския фонд за регионално развитие и Кохезионния фонд на Европейския съюз. ЖП гарата в Карнобат бе изцяло ремонтирана със средства от оперативна програма «Транспорт и транспортна инфраструктура» за периода 2014-2020 година. В цялостното обновяване на гаровия комплекс бяха вложени близо 4 милиона 142 хиляди лева. Архитект Александър Тоджаров от Национална компания «Железопътна инфраструктура» прави преглед на извършеното по проекта. Гара Карнобат лежи на протежението на една от основните ТЕНТ мрежи от изключително значение във връзка с това, че е единствената ЖП връзка между южните и северните части на Източна България. Гара Карнобат е и четвъртия по големина железопътен възел в страната и обслужва две основни ЖП линии от националната железопътна мрежа. Това е ЖП линията Пловдив-Бургас и ЖП линията Карнобат-Варна-Фериботна, която води началото си от гара Карнобат. Какво наложи ремонта на гара Карнобат? Това, което наложи ремонта, е, че от изграждането до момента на стартиране на ремонта бяха правени само частични аварийни ремонти на гарата и тя беше в изключително лошо техническо състояние по отношение и на средата, която беше осигурена и за пътниците, и условията за работа на служителите. Имаше основни системи, които не функционираха, ОВК инсталацията, стара електро- и ВК инсталация. Нямаше добри условия и за това предприехме тези действия по ремонт, цялостния ремонт на сградата. Сега какви условия за пътниците предлага комплекса? Като започнем от паркинга, който изградихме до гаровия комплекс, се направи и достъпен маршрут за лицата в неравностойно положение. Изградиха се нови рампи, асансьори, които ги нямаше до този момент. В чакалнията се обособиха нови санитарни възли, търговски площи, нови функционални помещения, стаи за родители с майки и с деца. Достави се ново обзавеждане в чакалнията. Изградиха се и навеси на пероните, за да могат пътниците на открито да очакват влаковете. Какво бе направено за улесняване на работата на ЖП служителите? Беше извършен ремонт на всички служебни помещения на колегите, като въведохме и системи за контрол на достъпа. Също така изградихме и система за видеонаблюдение, посредством която ще се следи случващото се в и около приемното здание. Така с функционалните промени допълнително скъсихме и пътя на служителите, които имат пряко отношение по движението на влаковете, което също мисля, че облегчи работата им. Освен това, в проекта, освен основното здание, се извърши ремонт на редица други ЖП съоръжения, като 6 постови кабини, изграждане на над 4 км водопровод, ремонт на помпената станция, транспортните и обслужващи рампи също се ремонтираха, ремонтира се и пешеходния подлез и пероните на гарата. Информационна кампания на Министерството на транспорта, информационните технологии и съобщенията и БНР Пловдив.